Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги, благодаря и на колегата Иванов, че ни даде възможност да говорим по толкова важна тема с декларацията. Да почнем отзад напред. Ние ще участваме във всякакви, парламентарната група на ДПС ще участва във всякакви консултации и диалог по всички теми, включително и за съдебната реформа. Ние нееднократно сме декларирали, че сме за независимост на съдебната власт и сме го доказвали с всички промени в Конституцията, препоръчани ни от европейските ни партньори чрез мониторинговите доклади, които извършихме по тяхно настояване в тази зала с гласовете и на ДПС. Вземали сме под внимание и препоръките на Венецианската комисия и тях сме ги инкорпорирали в нашето законодателство. Множество поправки на Конституцията са правени по темата съдебна власт. Може би най-нестабилната от законодателна и конституционна гледна точка система, която ние направихме във връзка с мониторинговите доклади. Тук обаче се отварят две теми. Първата от тях е искаме ли независима съдебна власт? Или искаме съдебна власт зависима, но не от българската държава. Има такъв пример в Румъния. Румънски политици дойдоха и ни го казаха. В прав текст. И там се изнесаха достатъчно данни за манипулативно отстраняване на неудобни политици от съдебната власт. Второ, ако искаме да говорим за това кой уронва престижа на съдебната власт, къде е тук разговор за Лозан Панов? Той не урони ли престижа на съдебната власт? Той не беше ли и не е ли политически ангажиран? Не участва ли в политически форуми? Не изнася ли политически доклади? Не участва ли в политически събития? Не е ли страна в политическия процес, въпреки изричната забрана? Затова има много доказателства. И колегите в залата ви се смеят. Така, да продължим за Магницки и за суверенитета на българската съдебна власт. Почитаеми юристи, къде в Магницки е принципа за невинност до доказване на противното? Къде е в Магницки състезателния процес? Къде са изнасянията на доказателства за вина? Къде е защитата в това дамгосване? Нашите партньори от Съединените щати могат да си приемат каквито искат закони. Нашето уважение към тях като партньори ще продължи и за бъдеще. Нашето партньорство с щатите като най-големия евроатлантически партньор ще продължи и за в бъдеще. Това е неотменима наша политика. Но, защо и кой позволява на българското правителство да пренася законодателството на щатите на българска територия, след като то не е пренесено на европейска? Кой позволява това да се случи? И сега да ви кажа, ние няма да спрем. Следващата седмица ще внесем искане за изслушване на финансовия министър и на икономическия, за списъците, на каква основа са направени, на основа на кой български закон са направени тези списъци на територията на Република България и така нататък, и така нататък. Когато говорим за независима съдебна власт, истински независима, имате нашето партньорство и нашето съгласие. Когато говорим за това да четете законите и независимостта, както дявола чете Евангелието, от ДПС ще имате много сериозен и твърд опонент. Без никакво съмнение, без никакво колебание и без никакво лицемерие. Благодаря ви, господин Цонев. Господин Хаджигенов,